Давай, Ник. Така е. Така е. Давай, Ник. Много готин тук, бе. Стигнахме до кулата. Аначе май доста срамничко, а? Да. Обаче... Обаче ти се справи... Обаче се справи идеално. О, много добре е ела тук! Да, виждам го. Езерото, виждаш ли? Да. Езерото се вижда. О, тук е много стръгна, аначе. Много готино, бе. Анджелинки... Сега не почивай. Анджелина? Папи! Анджелинке, какво вървиш като накъде ме, тати? Като накъде си? Айде, почуваме си тук. Колко е красиво, а? Къде се починя? Ниде сега там, ниде. Чакай да пусне. О, всичко е в краката ни. Цюрих е в краката ни. Да, виждаш ли? Колко е красиво. Оставяна, не е пипай. Давай, Анче. Давай. Тате, браво. Ети, я кида. Ела, не бъбана. Ети, кайна, я ми пешти. Ети, браво, ти накри, я напараш го. Браво, моето момченце. Точно така. В безопасната страна. Браво, ето е кулата отгоре. Се вижда. Пак, пак имам на стоп.